Министрите от Европейския съюз, отговарящи за заетостта и социалните въпроси, ще заседават в Люксембург, за да обсъдят европейския семестър за 2023 година и въздействието на новите технологии върху труда. Те ще се опитат да постигнат политическо споразумение по препоръки за разработване на рамка за подкрепа на социалната икономика. Очаква се също да одобрят заключение относно психичното здраве и несигурната заетост, равния достъп до жилища за ромите и социалната закрила на самостоятелно заетите лица.